Тък му хапнах 2 гиросчета и сега ще ви покажа най-вкусния начин за ядене на диня. Забравихме най-важната съставка. Фета сиренце. Не знам, но това ми е едно от любимите неща лятото. Мога да ям по цял ден само това. Аз след динята отивам да хапна едно сладоледче. Ако се чуете как си хапвам каквото ми е кеф, съм в такава форма, това е защото спазвам всичко от златните правила за отслабване, както и от фастинг ръководството ми, когато съм на почивка. Там съм описал как точно можеш да хапваш каквото ти е кеф цяло лято и да поддържаш перфектна форма. Също имам и 2 книги с 180 брутално вкусни рецепти, които вече ще направят пазенето на режим песен.